Здравейте и добре дошли отново в geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на унгарския производител Беркси. Това е стенен кухненски смесител от серията Жасмин. Интересно при този модел е, че той е в съчетание хром с злато. Ще ви покажем отблизо как точно изглежда златистия цвят. Той е доста интересен и изработен, бих казал, много добре. Елементите ги има отгоре на ръкохватката, отдолу на тялото на смесителя под смесителната глава. И третият елемент е пръстен на чучура точно преди аератора. Моделът е интересен не само заради визията си, но поради факта, че стенните смесители вече са все по-рядко срещани, тъй като употребата им вече не е така широко разпространена и самите производители ограничиха производство на такъв тип артикули.